Ива Ижаблянова вече са при мен, за да обсъдим всичко най-любопитно, което се случи в последните дни. Здравейте и добре дошли! Здравей, Криси! Как сте? Чудесно, а ти как си? И аз съм много добре. Готова ли си малко да поклюкарстваме? Както винаги, кокошарника в петък следобед се събира и започваме. Така имам много събития тази седмица и вие много снимахте и двете. Ако искаш, Ива, да започнем с нощната изложба на Вежди Рашидов. Знаем, двама президенти уважих, твореца. Разбира се, президента Румен Радев със съпругата си Десислава Радева, Симеон Сакскобургготски беше там, председателя на Народното събрание Цвета Караянчева. Ти как видя да, това наистина, голямо събитие? Много специални гости присъстваха снощи по време на неговото завръщане в света на изкуството. Но както повелява традицията, всяка седмица ние имаме удоволствието да обсъждаме нашата прекрасна първа дама. Този път, както и миналата седмица, ако си спомняте, тя бе заложила на тоалет в черно и бяло, така че продължава да залага на сигурното и наистина изглеждаше прекрасно в елегантен черен панталон и бяла риза с панделка в горната част. Прическата й бе много стилна, а гримът съвсем лек. Да, изглежда наистина много стилна. Аз вярвам, че жена, която залага на бялото и черното, няма шанс да сбърка. Наистина сами, въпреки че според някой това не са цветове. Някой много е дръда, ама и се обречеш бяло, няма ли да сбъркаш? Ами да, но пък в... Ето вижте, само извинявайте, че ви прекъсвам тук един специален момент. Двамата през цялото време се държаха за ръка и не се пускаха до края на официалната реч по време на експозицията. Не са като Мелания и Доналд Тръмп, които в последно време не искат. Тя продължава да му е сърдита и така не му подава ръка. Сърдят си се. Нашата президентска двойка. Ама мъжете на официални събития могат ли да сбъркат в облеклото? Разбира се, че могат. Да, те ходят с костюми, какво ще имат да бъркат? Вие може да облечеш зелен костюм, с който ще сбъркаш най-вероятно, ако отиеш на изложба, но... Понеже се не ни стига времето, затова трябва по-стегнатичко. Да, така или иначе обсъждаме дрес-кода. Да минем и на кое? Какво искаш да кажеш? Не знам, бързам, казвам. Бързам. Наградите Брит, които се проведоха. Там имаше много интересни изцепки, едни пера. Сега ще видите и вие, да, просто аз лично нямам думи. Да, някои изглеждаха много странно в някои тоалети, но като цяло, ако може да се обобщи, по време на наградите Брит триумфираше блясъка, пайетите, металическите нюанси и много пера. Там не бяха заложили така активно на черния цвят и въобще тъмните нюанси. Дори напротив. Бяха всички в изключително цветни и ярки туалети. Ма какво имате против перата? Аз не мога да разбера. Не, няма нищо против. Все пак не трябва да се прекалява, за да не изглеждаш като... Кокошка. Кокошка, да. На мен лично трудно ще ми хареса туалет, който е в пера, колкото и да ме убеждават, че това е в тенденциите. Но пък там вече... Само ако е така детайл, едно перо. Едно перо може. Добре. Едно. Добре. Въпреки, че за нашия кокошарник може и повече. Ами абсолютно. За нашия кокошарник може повече и за нашите си награди, лайфстайл наградите, които се проведоха също тази седмица, там много материал имаме да обсъждаме. Абсолютно. Да започнем обаче с Мекс, защото тя е така винаги... Значи на хип-хоп наградите миналата седмица предизвика фурор, сега на лайфстайл наградите. Да, там беше по-леко гола. По-леко гола. Сега друг акцент. Ивето ще каже също какво мисли за тази рокля, където си показва прелестите. Между другото, Мария, която седеше до нея веднага, защити и каза, че и тя сега ще си купи точно тази рокля. Това е била следващата. А сами забелязвате до нея Мария как е облечена, с какъв стилен туалет, да не казвам на коя голяма фирма. Да, знаем, че тя не залага на колекциите на Мекс. Та трябва ли да се яви според вас на официално събитие, лайфстайл награди, ето в този вид? Значи, истината е, че туалета сам по себе си не е лош. Но тук въобще не става въпрос тя да покаже туалета, а да покаже новите си придобивки. Нали? Тя много гордо си ги показва, но пък представете си, нали, всички сме виждали, включително и в този реалити формат, в който участва. Да. Тя наистина може би е имала комплекс, защото тя бюст нямаше преди това. Тъй, че може би можем да и простим тази голотия, защото тя не може да им се нарадва. Такава е нормална тенденция, да, когато една жена си направи някаква корекция, по един или друг начин държи и иска да я показва известно време, особено в началото.
Искам да обсъдим митита, защото след появата и в една червена рокля на сцената по време на тези награди, в интернет пространството започнаха да питат тя наистина ли е газела или почнава да прилича на бизон. Аз сега мисля, че до някъде може би роклята е в грешка. Моделът и не знам вие какво мислите. Ние, да, общо взето целият екип много симпатизираме на Тита. Да, факт, сладка. Че не можем да отречем, че е качила няколко килограма. Права си, че роклята може би заради тези изрязани телесни части в така, как се казва, страничната част на тялото, я показват наистина в не най-добра форма. Но коментарите под снимката и в Инстаграм бяха изключително негативни, грозни, нещо, което аз не приемам, защото за мен тя е много красиво и нежно същество. Да, наистина е много красива. Пък искам да ви кажа, че конкретно тази рокля, която е облякла с нощи, много прилича на един туалет, с който миналата година се появи моделът Бела Хадид на червения килим в Кан и влезе в класацията за топ 10 на най-стилните дами за изминалата година. Така че аз и симпатизирам и смятам, че избрала добър. Нали сега е по-модерно в R&B стила да има какво да покажеш, да има да твъркнеш нещо, да покажеш то. Ако си само кожа и кости, ще ти седи като... Нали? Така е, да. И я кажи с нощи къде беше до 1 часа. С нощи бях на един много хубав концерт. Поводът е 25 години радио Веселина. Залата беше пълна, което много-много ме впечатли и ме радва. Щом, както им казват най-горната част, галабарниците са пълни с хора, значи всичко е наред. Какво да обсъдим? Да ги чуем как говорят... Какво ти казват, си била там, или на мен искате в... да обсъдим туалетите, защото теб, аз обичам да както си както ти обичаш да си тръгваш, когато ни обсъждаме туалетите, така на мен ми иде да си тръгна сега обсъждайки. Еми тогава, стой. Тогава гледай какво казва Цеца само пред нашия екип. Хвала Цеца, страхотна си. Я хвалам пуно. Ако се чувстваше публиката, хареса? Да, сяйно, я обожавам българско публика. Беше страхотно. Аз обожавам българската публика и българската публика обича мен. Тази вечер аз бях гост на този концерт. И искам да кажа нещо специално пред вашата камера. За мен беше истинско удоволствие да бъда в София пред тази страхотна публика. Благодаря ви, ще се видим скоро. Как се чувстваш ти на сцената след толкова време пауза? Много притеснена се чувствах. През цялото време така малко ми беше като първите години в Пайдера, така се чувствах, често да си кажа. Но предполагам, че ще отмине. Все пак 2 години и повече пауза от клубни участия, което си отдава някакво... има си значение. Това да изпълняваш песните си дори ни един път в седмицата си е доста голям тренинг и сега ми се отрази малко така притеснително на мен лично. Преди да дойде този концерт, вълнуваше ли се, както казваш, като за първи път? Много и даже още се вълнувам, все едно не е минало. Да, но публиката много се зарадва и накрая с народната песен, която изпяхте направо. Беше наистина едно признание. Галена, много държахме да изпеем нещо заедно и тъй като имаме вече дует, решихме да изпеем нещо така, което хората да знаят. Имаше много предложения, но всъщност тази песен не избрахме заради хората, за да могат да се чувстват добре и да пеят с нас. Милно ми е да те будя слънце, да ти мине слънце, ке ми види. Преди сега да се качиш на сцената, получи и даде целувка на своя мъж. На човека, който е до теб, колко е важно за теб той да те подкрепя, когато си на сцената? Ами знаеш, качвайки се по стълбите, вървейки към сцената, имах чувството, че закъснявам и че нещо не е наред. Беше ми се качил пулса тук. Онова чувство, което човек получава при... когато нещо не е наред. Когато го видях, подкрепи ме, каза, че съм уникална, страхотна, та-та-та. Позабавлявах се малко на последните песни на Цвети и бях друга, наистина бях друга. Много е важно да имаш хора до теб и да те подкрепят. Аз имам и такъв екип, имам и такава половинка, имам и такива приятели, които са в залата и такива фенове, които видях отдалече, независимо, че залата е толкова пълна. Видях хората, които винаги ме подкрепят, как танцуват и се раздават на 100%, за което наистина много им благодаря.
Сега вече разбирам защо си с рокля с пайетки. Еми да, трябва и аз така да съм в крак с модата и тъмън да се облека по-така. Цяла седмица хода по лъскави партита с топ награди, трябваше да бъда малко по-празнично. Все пак да уважа клюкарника, както се казва. Та искам да ви кажа, явно така леко съм в крак с модните тенденции с тези пети, че показаха, според мен, много стил на сцената. Но пък това си е моето мнение. Обикновено, като почнем да обсъждаме моди, които аз явно не съм много на ти, и вие имате друго мнение. Затова дайте да гледаме видео как бяха на сцената и всички останали изпълнители, пък да си кажете мнението. Ето, започваме с Цвети Янева, която направи своето завръщане на голяма сцена след близо две години отсъствие. Нямаше. Ама и тя е с пайети. Ама разбира се. Ама сега вече всичко ми е ясно. Добре. Модата, и в следващия петък и ние трябва да сме с пайети. Модерно ли е? Модерно ли е сега да се с пайети? Да, безспорно. Нали, още и одега го коментирахме по време на наградите Брит. Половината звезди бяха с пайети, другата половина с металически отблясъци и пера. Да. Но конкретно за Цвети Янева и Галена, двете дами в последните години особено, рядко грешат в избора си на туалет, защото разчитат на добър стилист и на... На топ стилист. Голи ръце с черен клин или чорпогашник, нали, не е нещо окей. Защо да не е окей? Какво не му харесваш? Да знам. Аз го харесвам, но питам, не трябва ли щом ръцете са ти голи и краката да са ти голи? Добре си изглежда Галена в тази визия. Криси, мен останах без нова. Криси, ти ще имаш възможността, ето сега, гъркинята да изкоментираш, Пеги Зина, нейният туалет, както се вижда. И след това на Цеца. Цеца беше като... Искате ли това видео просто да ме зачерпне, защото аз нищо не мога да кажа. Добре. Като гръцка богиня беше Цеца в този зелен туалет. Пък и нейното поведение, нейното държане на сцената винаги е на много високо ниво. Тя се носеше като една фея, така от единия край до другия. Някои казаха, че едва ли не си е скрила ръцете, сигурно не си ги харесва. Пък тя, имайки предвид, че си сложи импланти на задните части, освен на гърдите, не мисля, че би си скрила нещо. Според мен изглеждаше страхотно. В зеления, феричен, жабешки туалет. Да, аз обичам зеления, жабешкият цвят. Зеленото е на мода също, между другото. Добре. Още да, понеже така сме на вълна High Life, малко да ти взема думата. Няма пък само ти да говориш. Така е, добре. Аз петък следобед искам да си почивам вече. Тъй, че говори, ходиш до посред нощите по концерти, по събития. Научавам всякакви клюки кажи, и понякога топ новини. Сега трябва да кажем, надявам се, че сме първи, да кажем в нашото студио, че имаме голямата новина от Емилия. Носеше пръстен и какво каза пред нашият екип? Ще има ли сватба? Сравнително отскоро има връзка с арабския милиардер, но пък явно нещата са толкова сериозни, че може би съвсем скоро ще я видим като булка. Така че ексклузивно да чуем какво каза пред нашата камера, а после ще ви чуем и вас. Едни хора, които искат да си живеят моментите, но в никакъв случай не искаме да досаждаме на хората и в никакъв случай не искаме да парадираме с това. Просто се чувстваме като всички нормални хора, които се обичат много. Освен това, личния живот е точно това. Да си е между двама души и да си усетят любовта. И за нас, за съжаление, не може да остане така, но правиме това, което трябва, да става каквото ще. Да има любов. Рано е да питам. Определено любов. Тук има любов и то огромна. И от двете страни, така че смело мога да заявя, че наистина в момента съм много щастлива жена. И ако един ден ти предложи брак? Да, ето го. Ето го. Добре, значи ще го имам. Да. Живи и здрави, да. Ти не знаеш, обаче я виждам с твоите провокативни въпроси, които им задаваш. Не знаех, обаче ето научихме топ новината, чакаме. А ти не забеляза ли, че нещо блещука на пръста и не беше малък диаманта? Ми те непрекъснато им блещукат диаманти по... пръстите. Аз не мога да знам кога е годежен пръстен, кога е подарък по някакъв друг повод. Пръстени супер. И бижута. Важно, че е щастлива. Това е най-важно. Най-хубавото нещо. Ти одобряваш ли връзката? Да, естествено, че одобрявам. Защото... Кой не одобрява връзки с милиардери? В интерес на истината. Това е меркантилни жени. Чисто така. Нали? Не е българин, може пък да сме родолюбци, знам ли? Е, тя вече пробва на няколко пъти с родолюбци. Явно не се получава. Време е да... В чужбина ще си търсиш щастието. Няма да, но само феновете на музиката да не страдат, ако тя спре да пее и отиде в откъдето е господина.
Не, не. Или тук, той си живее тук? Тук са, тук са заедно, ще обичат се, ще си пее, нови проекти подготвя. Сигурна съм, че няма да спре. Тя много добре се движи по върха с нейните песни. На това събитие ние така акцентирахме върху Мекс, акцентирахме върху Тита. Обаче имаше и още изпълнители, които привлякоха вниманието на сцената с появата си, с различната си визия. Така че можем набързо и на тях да им хвърлим по едно око, като сме почнали така да си говорим. Да ги видим кой как се издокара. Ето така започна шоуто. С един малко такъв... тип Lady Marmalade. Да, абсолютно. Молен Руш. Молен Руш, не знам, така се почна събитието. Това, което ми направи на мен е... Ето, тук да не пропуснем Тодор Батков, който беше определен като най-желаният реген. Той не каза абсолютно нищо по повод. Просто си взе наградата и слезе. Еди Спала. Ето го Еди Спала. Той пък беше избран за най-добър дизайнер за Ексцентричен. Годината. Ексцентричен, както винаги. Той е изключително провокативен в своите визии, но пък всички го забелязват. Никога не остава незабелязан. А Емануела Поповерч. Боже, дори не я познах с този бритон. Какво мислите? Може ли на такова събитие да се появиш Поповерч? Интересно. Истината ме изненадва. Тя винаги е стилна и успява така да съчетае туалетите си. Този път Криси пак мълчи. Криси, да те попитам, на лайфстайл награди би ли отишла по пуловерче? Не, не бих. Благодаря за отговор. Не бих си постригала и такъв бритон, ама сега ще взема да ми се разсърдат. Ама няма, тя е широко скроено момиче, готина е. А пък аз си мисля, че това е перук. Много е свестна. Да, аз мисля, че е перук. Защото напоследък е много модерно да си слагаш перуки, различни видове бритони, наляво, надясно, залепени. Да, защото тя в един момент е с бритон, в друг момент е без. Като че ли много често ги сменя. Да, може пък да решила този път да е различна. Ето тя също е различна. Не може всеки път да си с официални рокли. Ето един път може да иш и по пуловер. Добре, някой друг извън поп-фолк жанра имаш ли, който така е важно моето мнение? Ще го оставя за следващия път. Добре. Смятам следващия път да поговорим по тема брекети. Брекети ли? Да, да. Не по-модерно става в българския... Кажи ни, какво ще видим през уикенда, къде да можем да отидем? Ми давам ви идеи айде, за една много интересна инсталация на Теодор Рушев. Знаете, това е на, всъщност човека, който създаде Сляпата вайша, която беше номинирана за Оскар. Той прави една инсталация, която се казва като в тъмно огледало и може да бъде видяна в Софийската градска художествена галерия. То е много трудно да бъде описано какво точно е. Първата в България потапяща инсталация, при която с помощта на специална каска очила зрителят е потопен в алтернативна среда под въздействие на оптична иллюзия и става част от действието. Аз си го представям нещо като 3D очилата, които те вкарват в друга реалност, но ако ви е любопитно, до 11 март в градската галерия можете. Аз само тук да се включва. Миналата година в рамките на фестивала в Кан режисьорът Александро Иньярито представи такъв тип инсталация за първи път изобщо правена някога. Карне и Арена се казваше тя и точно с такива 3D очила имахме възможност да се потопим в невероятната атмосфера, която той беше пресъздал. Явно ще е нещо подобно. Супер, звучи добре. Интересно. За всички така фенове на немската култура, изкуство, въобще развитие, може в Гьоте институт да бъде видяна изложбата Германия страна на откриватели и там ще има много интересни инсталации. В всяка една област ще има експонати, които са обяснени и онагледени чрез текстове и снимки, а за ученически групи пък има интересна викторина и рали. А пък за всички любители на музиката, Фортисимо фамилия, два концерта и в събота, и в неделя. В зала България, разбира се. В събота е Бетовен 9-та с диригента Максим Ешкенази. И в неделя приказка за триангъл и концертен орган, в който участват Деян и Дарин Ангелови. А пък за всички фенове на... Всъщност, то фенове е малко глупавичко казано, но за всички любители на най-хубавата ни пролетна традиция Баба Марта и правенето на мартеници в Русе, в екомузея може да си направите мартеница, ако имате път на там случайно до Русе. Екстра, много интересно. Отиваме до Русе за мартеници. Знаете ли колко интересно? Защото там ти дават хартия,
хартия, която е изсушена с семенца и всъщност ти по някакъв начин правиш, разбира се, мартеничка от бели и червени конци с нея и след това можеш да си я посадиш вкъщи или пък на двора и реално тази хартия, когато се намокри и се разгради от семенцата, могат да поникнат красиви цветя. Ако отскочиш до Русе, не може ще ви направи на вас такава мартеничка. На 1 марта чакаме с такива мартеница. Да, знаете колко съм сръчна, тъй че 100% ще ми се получат тези мартеници и тези цветя. Вкъщи не е нужно да ходиш чак до Русе. Да. Добре. Мисля, че обсъдихме всичко най-любопитно. Аз ви благодаря. Пожелавам ви приятна почивка на вас. Приятна почивка и на вас, уважаеми зрители. Очакваме ви в понеделник точно в 15:30. Чао. Уикенд. Чао.